Здравейте, Бойко и Валери. Днеска искам да ви покажа как аз го правя, как отливам маточите чашки, как ги залепвам на летвичките. Най-напред събирам кълъпите, в които отливам маточите чашки. След това тези кълъпи ги махам. И почвам на чисто. Взимам един силиконов кълъп, за който прежалих 56 лева, но съм много доволен и си заслужава парите, който отлива едновременно 50 броя маточни чашки. Има кълъпи за 100 бройки, но аз не произвеждам повече от 200-250 майки, така че на мен не ми е нужно. Даже и за пчелно млечице ми идва отгоре. Но тези, които имат по-големи пчелини, да кажем като Валери Цеков, моя приятел, той може да си вземе и кълъп за 100 маточни чашки. Маточните чашки ги изливам с помощта на спринцовка, с която дозирам количеството восък, което отива за една чашка. След употреба на спринцовката при отливане на чашките, восъка в нея застива и спринцовката става неподвижна. За да се раздвижи, използвам пистолет с топъл въздух, с който размразявам восъка, стопявам восъка в нея и спринцовката се раздвижва. В случая спринцовката е раздвижена предварително, още когато съм приключил работа, съм си почистил инструмента, така че в момента спринцовката е годна за работа. Това е всичко, което е необходимо за отливане на восъчните чашки. Да преминем към самото отливане. Сега започваме да отливаме чашките. С спринцовката я зареждам. Зареждам восъка. Както виждате, с кълъпчето се отливат 50 бройки маточни чашки, много по-бързо, отколкото ако се работи с кълъп, да топиш във восък, във вода и така нататък. Да не говорим, че качеството на маточните чашки е много добро. Това е. Сега отива в фризер за около 5 минути. Да изстине, след което ще извадим маточните чашки. Сега да преминем към подготовката за залепването на маточните чашки към носещите летви. Носещите летви ги покривам с около 1 мм и половина восък, за да може да залепа чашките. За покриването на летвичките с восък използвам ваничка, която съм си изработил от профил за окачени тавани гипсокартон. Слагам летвичката и заливам отгоре с восък и така получавам този необходим по-нататък за отлепване на готовите маточници филм. За самото залепване използвам един малък пирограф с накрайник от 10 мм, който точно ми пасва на размера на маточните чашки. Това е за сега. Отивам до фризера да взема кълъпа с восъчните чашки. Донесох кълъпчето с восъчните чашки от фризера и почвам да ги вадя. Готово, маточните чашки са извадени. Сега ще ги проверим и ще ги подготвим за залепване. Започваме да лепим маточните чашки. Сега ще залепим маточни чашки за пчелно млечице на 2 реда. Аз между другото забравих да ви кажа, че залепването става с шаблонче, да може да се притиска по-хубаво чашката. Летичката е готова. Сега да преминем към последната фаза. Събрали сме млечицето и идва време да махнем маточниците. Махаме ги и
отиват за претопяване. Тоест махаме восъчните чашки, в които сме събирали пчелното млечице. Малко трябва да се понагрее восъка, да се свали по-лесно. Това отива за претопяване. При 35 градуса температура на восъка няма да има никакви проблеми. Няма никакви проблеми за сваляне на... Ето ги. Това да си въобразим, че това е маточник, който вече слагаме, или може да го залепиме. Може да го залепиме някъде, където пожелаеме. На летвичка може да го залепим или на каквото иде. Еми това е. Пожелавам, Бойко, на теб и на Валерия успешна и плодотворна пчеларска година и да произвеждате все повече и по-хубави, качествени и млади пчелни майки. Довиждане и до скоро!